единствения щанд, госпожо Михова, който всъщност предлага мед в този в общи линии коледен базар, на който се предлагат дрехи и бижута. Ами мисля, че пчелният мед е задължително да присъства един път в предвидидващия зимен сезон и да покажем, нали, че и това е един страхотен подарък, защото е дар от природата и здраве. И мисля, че тук не е мястото. Кое е най-интересното нещо, което бихте препоръчали като подарък? Най-полезното, може би? Еми, като подарък може всякакъв вид мед. Нали, няма значение какъв ще е. Важното е, че е истински, чист, натурален, така както майката природа го е създала и нашите страхотни пчели. А най-полезното, нали, меда сам по себе си е много полезен. А най-полезното, най-силното, най-лечебното, ако мога така да се изразя, е апикомплекса. Нали, тези неща, които са мед плюс още нещо. Апикомплекса съдържа 5-те пчелни продукти, които по-отделно предлагаме. Меда с прополис също е много хубав. Меда с перга е много интересен, много скъп продукт. Не финансово, нали, от към тази гледна точка, а просто като стойност хранителна за пчелите, защото го изваждаме от кошера и ги ощетяваме по този начин, но по-маничко правим. Така че всичко от пчелите е полезно и хубаво и би било един страхотен подарък за Коледа. Това е нова инициатива, госпожо Рафаилова. Колко фирми се включиха в този коледен базар, който организира Добрички панаир? Около 20 фирми се включиха в тази годишния коледен базар, който ще се проведе от 15 до 23 декември. Откъде са основно фирмите? От цялата страна има фирми. Абсолютно от цялата страна. Какво основно могат да намерят нашите слушатели тук като продукция? Значи, тук можете да намерите конфекция, трикотаж, спално бельо, бижута, козметика и още различни стоки. Ние го правим за първи път. Да, ще се постараем да го утвърдим като ежегоден, за да може всяка година жителите на град Добрич да се закупят подаръци за предстоящите коледни и новогодишни празници, както за себе си, така и за близките си хора.